Ако отказвате каквато и да е храна, гориво, вода или електричество на пленено население, откъснато от света в огромен концентрационен лагер, тогава на практика издавате смъртна присъда на това население. Лично аз бих казал, че палестинците нямат нужда да прибягват до нацистския холокост или да си присвояват неговата терминология, за да демонстрират мащаба на ужаса, който се нанася на Газа. Думите са на Норман Финкелстийн, американски политолог с еврейски корени. Майка му и баща му успяват да се спасят от концентрационните лагери през Втората световна война, съответно емигрират в Съединените щати след това. Тук в това видео съм ви подготвил някои негови изказвания по темата относно Газа, относно Израел. Ще ви оставя линкове за източниците в описанието, коментарите. Също ще ви оставя повече информация за него самия, ако искате да намерите още негови неща. Определено това, което казва, е интересно. Затова започваме. Сега, Финкелстийн, по принцип, трябва да знаете, че той е изключително крайен по отношение на Израел. Макар че е дете на евреи, това, сами разбирате, не го прави привърженик на израелската държава, тъй като, знаете, има много евреи, които не одобряват начина, по който е създадена днешната еврейска държава Израел, начина, по който тя се развива, начина, по който стои пред света. Сега, тук той казва, че Газа на практика е подложена на геноцид. Това не е нещо, което, разбира се, го чуваме за пръв път, но тук той казва нещо интересно. Те няма нужда да прибягват до терминологията на Холокост, т.е. жертвите в Газа да се оприличават по някакъв начин с жертвите на Холокоста. И тук той е прав, понеже всичко това, което се случва, така или иначе поставя Израел в една позиция на агресор. Поради една много проста причина. Когато Израел поема удари, да си го кажем, от Хамас, Хизбола, да кажем, когато бяха изпратени ракетите от Иран. Тоест, ние говорим тук за военни структури. Официални военни структури. Когато Израел атакува, понеже Израел много често не знае откъде идват тези атаки, не знае къде са лидерите на Хизбола, Хамас и така нататък, тя атакува мирното население. И именно оттам вече се получава нещо много негативно по отношение на Израел, защото ти получаваш удари от военни структури, същевременно не биеш по тези военни структури, ти не можеш да ги намериш, и биеш по цивилното население. Сега, връщам се малко по-назад, понеже знам, някои ще кажат, как така не знаят къде са лидерите на Хамас и Хизбола, като ги убиха. Така, убиха лидера на Хамас и един от основните хора в Хизбола. Това обаче се случва чак сега. От колко време е този конфликт в Газа? Колко време те не са успели да ги открият? Другото, което е сега, по отношение на Хамас, излезе информация, че всъщност лидера на Хамас, Хания, който бе убит, всъщност той е подхождал не толкова крайно, колкото биха подходили други лидери на неговото място. Остана този въпрос така отворен, защото вече почват да изникват определени въпроси, защото ако Израел знае това нещо, защо го прави? И дали не търси по-нататъчна конфронтация нарочно? Другото, което е, сега като дойде другия лидер, като дойде и то по всяка вероятност по-агресивен, как по-точно ще печели Израел от това? И другото, което е, това, че сега са открити ключови хора в тези групировки, ще ги нарека, те все пак са оприличавани като политически образования в Близкия изток, от самия мюсюлмански свят, от Запада като терористични групировки, но тези групировки, те ще продължат с ударите, но това не значи, че Израел винаги ще ги открива. Оставям този въпрос така отворен за размисъл. Продължавам с следващото, което казва Финкелстийн. Израел систематично, методично омалуважава чрез прекомерна употреба, чрез безразборна употреба, чрез политически мотивирана употреба на термина Холокост и действителното събитие на Холокоста до такава степен, че бих казал, в моя личен случай, той вече дори не ме засяга. Цялата употреба на термина Холокост е сведена до пълно и тотално омалуважаване на това, което евреите са преживели по време на Втората световна война. След това, което Израел е направил на хората в Газа, той е загубил моралното си право на самозащита. Тук той казва, че прекомерното използване на Холокост в крайна сметка го омалуважава. Честно казано, това започна да бие на очи, защото чрез този термин Израел се опитва да изглежда като жертва, но същевременно да продължава да нанася своите удари, които нанася в Газа. Сега, тук вече е малко опасно да се коментира темата за Холокоста, но
Аз при всички случаи считам, че след 20, 30, 40 години ще започнат да излизат все повече и повече неща относно Холокоста, все повече информация, ако щете и чисто секретна, която да се разархивира и така нататък, да се разсекрети, за да добием повече представа за самия Холокост. Да, Израел използва термина, на практика се обляга на него, на практика самата еврейска държава, в момента Израел, тя е изградена върху този термин. Но вижте тук какъв парадокс се получава. Израел изгражда държавата си на термина Холокост, приема ролята на жертва заради това, което се е случило в Втората световна война. След това създава се държавата Израел и веднага след нейното създаване тя започва една непрестанна война с мюсюлманския свят. Да, избити са и много евреи от мюсюлманите, но са избити много мюсюлмани от евреите. Тук не можем да говорим за жертвата Израел като цяло и с това да оправдаем всичко останало. Самия Финкълстин има една книга, която се нарича Индустрията Холокост. Там той набляга на това, че изключително много хора, особено евреите, които са в Съединените щати, използват Холокоста по всякакви възможни начини, за да печелят влияние и, разбира се, пари. Използва се като, ако щете, като маркетингова стратегия, използва се за политическо влияние, за политическо оправдаване на някои неща. Той дълбоко осъжда, както се вижда и в изказването, това използване, постоянното използване на Холокоста. Това, което той казва, е, че вече той до такава степен е използван, че вече губи първоначалния смисъл. Продължавам нататък с това, което казва Финкълстин. Ако Хамас трябва да бъде ликвидирана заради действията си на 7 октомври 2023, то израелското правителство трябва да бъде ликвидирано 10 пъти повече. Израелското правителство трябва да бъде демонтирано, защото в продължение на 20 години то държи цяло население в концентрационен лагер и периодично коси тревата. Поредно така изказване, което се няма да чуем в нашите медии, затова и го свеждам на вашето внимание. Тук той се връща по-назад до събития от миналата година, но мен ми направи впечатление как оприличава Газа като един голям концентрационен лагер. Израел от време на време коси тревата. Разбира се, сами се досещате какво се визира под коси тревата. Изключително негативно настроение, разбира се, срещу израелското правителство, и това израелско правителство, то не е осъждано само от хора като Финкълстин, които са, да кажем, така се занимават с това в огромни детайли. Израелското правителство почна да придобива едно отблъскващо отношение към себе си. Израелското правителство, това, което прави, това, което аз мога да допълня, е, че се опитва по всякакъв начин да вкара Съединените щати в един голям конфликт в Близкия изток. Не, че това е чуждо на Съединените щати, не, че американската империя ще се разпадне от това, ако започне някакъв подобен конфликт, но Съединените щати разбират, че това няма да е в техен плюс. Въпреки това Нетаняхо постоянно се опитва да провокира Съединените щати да влязат в всичко това. Израел атакува вече, виждате, няколко от своите съседи, отвръща постоянно ударите на групировките, сипе директни обвинения. И тук сега по-лошото е, че ако Израел по някакъв начин вкара Съединените щати в този конфликт, предвид отношението на Великобритания и Франция към Израел, което е, да си го кажем, позитивно, много вероятно Европа също да бъде въвлечена там. Защото тук говорим за един по-мащабен конфликт, това не е просто една операция, защото ако се сещате, американските действия в Близкия изток, те бяха наричани военни операции. В Ирак, в Афганистан, всички цветни революции, които бяха спретнали в Северна Африка, в Близкия изток. Единствено за войната в... ето дори ми се изпозна, за това, което случи в Ирак, само там стигна да се нарече война. Всичко останало обаче беше по претекста на военни операции или пък примерно война с талибаните в Афганистан. Тоест едни такива неща, които са по-скоро завуалирани, а не директни и не конкретни. Тук обаче това няма да присъства, тъй като Иран е прекалено силен. Казал съм и преди, Иран има силен гръб по отношение на Китай и Русия. Така че тук, ако стане нещо подобно, най-вероятно Европа ще бъде въвлечена в това. Големите европейски държави, по всяка вероятност това ще има и някакъв непряк ефект върху нас, върху България. Последен цитат от Финкълстин. Целта на Израел е да направи Газа негодна за живеене и да я обезлюди. 3/4 от Газа вече е обезлюдена. Това, което иска да остане от Газа, е само прах и отломки. В крайна сметка, ако Газа се обезлюди, разбирате какво ще бъде следващото, което ще се случи по отношение на Газа и какви хора ще се настанят там. Понеже
големите сили не намериха решение, някакво консенсусно решение по този въпрос, за съжаление натам вървим. Той казва, те четвърти от Газа вече е обезлюдена. Тоест колко остава от Газа? И това ли е решението на проблема между Израел и Газа, между Израел и Палестина? Какво ще доведе това след себе си? Тоест, мюсюлманите, които са около Израел, те какво ще кажат по въпроса? Ще кажат ли, че въпросът е приключен, или напротив, ще придобият една още по-агресивна риторика, ако Израел в един момент анексира, както той казва, отломките на Газа? Определено не вървим към решение на този въпрос, със сигурност не към мирно решение. Това да се създаде, това вече го казвам като завършек на моя коментар, това да се създаде паралелна държава, т.е. след всичко това, което се случи в Газа, Израел да остане като държава и да се създаде Палестина, мисля, че вече не е на дневен ред. Мисля, че много хора го разбират. Тук въпросът е поставен последния начин, или ние, или те. Тоест не може да има Палестина, и до нея да има Израел и обратното. Самата концепция, самото разбиране на палестинците, те имат един лозунг, който гласи от реката до морето. Именно от река Йордан до Средиземноморието. Тоест, че това е тяхната земя. Това е нещо вкоренено в палестинците. Това е начинът, по който те разсъждават. И тук дори да приемем хипотетично, че се създаде някаква палестинска държава, това въобще не означава, че проблемите между Израел и Палестина ще приключат. Благодаря ви, че ми слушахте. Надявам се да са ви харесали и коментарите на Финкълстин по въпроса. Той е изключително запознат по темата, поради простата причина, че е посетил живота си на не само на Газа, на монтираната израелска държава, на нещата, които се случват около нея, това, което имат като отношение евреите в Съединените щати към Израел. Така че поинтересувайте се и може да намерите още повече негови неща. Разбира се, ако това видео видя, че има интерес, разбира се, ще споделя още негови думи по този въпрос, а и не само. Неговото отношение спрямо войната в Украина също е много интересно. Така че ако има интерес към Финкълстин, ще ви предоставя още негови коментари. Ако канала ви харесва, може да се абонирате за него, знаете, коментар, харесване, с каквото сметнете, че може да помогнете. Отделно вече за финансовата част съм оставил линкове в коментарите. Там може да намерите Patreon и други неща. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.